Nei, hun ser. Вей, да, почна да вали. Здравейте, хора, и добре дошли в новото видео. Днес ще запишем видеото, което от доста време бях обещала да запишем. И то е как отговаряме на въпроси, свързани с връзката преди и след една година, тъй като, както знаете, ако сте гледали видеото на Радостин, преди колко време? Преди две седмици ние направихме една година връзка. Така че сега ще отговорим на вашите въпроси. Юли. Да, на 18 юли. Сега ще отговорим на вашите въпроси. Първият въпрос е, имало ли момент, в който сте си мислили, че сте си омръзнали? Не. За мен не. Не, и за мен нямаше такъв момент. По-скоро не е омръзване, ами някакъв момент, в който примерно ти си измажеш всичко, искаш да останеш сам. Знаеш ли тези моменти? Mm-hmm. Но това не е омръзване. Да, това се е случило и при мене. Да. Просто примерно, нали, сега сме доста често заедно, някой път всичко, което правиш, видеа, напрежение, ангажименти, просто искаш... искаш да имаш лично време. Да, но това не е омръзване със сигурност. Чувствата същите ли... Не мога да говоря, човек. При малко записвахме подкаст, сега не мога да говоря. Чувствата същите ли са ви както в началото? Много ясно, че не. Не са им същите. По-зле ли са или са по-добре? Толкова бяха по-зле, нямаше сме заедно, мисля, нали, така. Знаеш. Няма се мазохисти. Да. Ами, реално естествено, че са същите. Развили са се и мисля, че реално сега се обичаме повече, по-близки сме. Да, сега направо всичко е, нали знаете, в мен като ни човек става толкова близък и може да му каже всичко. И ти е много приятно с него. И дори да пърдиш. Радко се пръцка! Кажи ли за тебе? Аз не съм! Да, да. Не е вярно. Вярно. Случвало се един път. Два пъти. Да, да. А ти? Нищо. Променило ли се общуването с родителите на другия? Тоест, това не мога да спана, имат предвид общуването аз към вашите родители. Да, и аз към вашите. Да. Много ясно се е променило. Станахме към тях по-близки. Да. Следно аз с твоите родители, ти с моите. Да, с вашите съм ги вижда повече, отколкото и моите. Да, тъй като вашите по-далеч са. Да, те са във Враца. Бургас, ти си доста често в Бургас. Но да, смятам, че и на двамата родителите ни харесват човека, с който сме. Да. Нали ме харесват? Да. Какво го казваш така? Харесвате. Ей, знаеш те, да. Така ли си представяхте връзката ви в бъдеще преди една година? Малко да, завъртяно. Дали сме си представили така? Аз не съм си представил никак. Да. В смисъл... То е по-хубаво нещо да оставиш само да, да се случи. Какво да си представяш? Каквото се случи, да, такова? Да, това се случи. Вече след една година, заедно ли живеете? Не, няма да живеем и заедно. Тъй като знаете, аз сега завърших и се местя към София да живея след лятото. Но решихме, си имаме такова решение да не живеем заедно, тъй като това е доста голяма крачка. Решихме да не избързваме. Реално аз съм на мнението, че е хубаво да заживееш някого, когато вече реално имате планове да се жените. Да се жените или когато вече сте се ожени. Винаги, когато избързваш с нещата за определен сезон, то е доста възможно връзката, отношенията да се развалят. Да. И това всъщност, което съм забелязал, че се случва при много двойки, реално. Да, заживяват заедно още на втория месец, примерно. Избързват и след това много бързо се разделят, понеже има неща, за които си има точно определен период. Да, а и когато заживееш с някой, малко ли много идват едни задължения, които всеки трябва да прави. Да. Нали, а пък друго е човека да си е свикнал, той примерно да си изчисти, той да си избере. Сега на 18 години не можеш да имаш задължение към примерно приятеля момчето, да, приятеля с да който живееш, да му готвиш, да му чистиш. Да. Не, някакси, ти трябва да се оправяш сам, той трябва да се научи и той сам да се оправя, отделен от, нали, това да чака на готово на някой друг. И вече като съберете заедно, вие сте, както се казва, съвършени в това отношение. Да, и може се допълвате. Може да се допълвате, а не да чакате друга да прави. Да, и аз така смятам. Но като дойде този момент, ще живеем заедно. Преди година смятахте ли, че разстоянието е пречка, а сега как мислите? Тъй като, както знаете, първите 6 месеца, може би от връзката, 5-6, ние бяхме разделени, той беше в София. Е, даже повече, човек. Да, не като изобщо да се виждахме, но се виждахме доста рядко. Някой прекарахме... път през 2-3 седмици, нали, което не е малко време. Да, и прекарахме примерно по 2-3 дена заедно. Толкова, да. Даже сега като се сетя, едно странно, защото сега прекарваме доста време заедно.
тогава беше на такова много разбързано. Да. Тъмън, примерно, дойде в София и трябва да си ходи с това. Да, трябва да си търся, нали, правил за обратно. Аз буквално идвах петък и трябваше неделя да се тръбвам, примерно. И тогава, естествено, не бяхме толкова близки. Не, изобщо. И разбира се, имаш и го и този страх, че, нали, нещата може би ще се провалят заради разстоянието, макар че бързо отпадна това. Точно защото точно реално заради, вървим в една посока, и, да. Да, имаме едно мислене, правим едни и същи неща и смятам, че това ни запази връзката от разстояние. И постоянно си казвахме, това време ще мине и ще бъде по-добро и така, да. Така. И то действително наистина мина бързо. Mm-hmm. Разкажете за първата ви официална романтична среща преди една година. Да, не първата ви среща официално. Ами, като навършихме един месец, аз се заведох на вечеря във Варна. Ой, да, беше много хубаво, беби. Да. Вечеря, розочка, винце, да, после да, нощно къпане. Ами, после имаше нощно къпане, беше много яко. Нима се смисъл, че набрат, какво не е. Между другото, искам да кажа нещо, ако искате да направим, това е видео с отговаряне на въпроси. Но много хора писаха да направим реакция. Връзката на първия месец и след една година. Ако искате да направим... Скетч ли? Да, като скетч. Харесате това видео, коментирайте долу в коментарите, ако напишете. Ако искате да направим да. Такъв скетч, палец нагоре. Мисля, че вече мина време, нали? Но няма пишете значение. Пишете коментари. Да, пишете и ще го направим. Ще го забързаме и ще го направим. По принцип има доста такива въпроси. Какво е най-важното, което научихте за една година в връзката ви, нали, като цяло? Какво научи? Аз се задавам просто. Тоест, какво съм научил от теб за една година? Явно да. Един от друг, щом пише. Да. Трябва да помисля. Трудно му е. Че трябва да си вършиш нещата на време. Защото те юркам. Да, че трябва да бързам повече. Да не закъснявам. А да, тъй като той за момче... Да си планирам нещата. Смисъл, и двамата сме бавни. Обаче той за момче е по-бавен. Нали? Аз оправям дори по-бързо, хем трябва да се гримирам, да се облека. Е, аз съм си такъв, че не, просто си мисля, просто... че имам повече време. В последния момент трябва да се оправяш, това ти да, е грешката. В последния момент често си правя нещата. Е, само това не научи от мен, че трябва да се точа на време. И научих и как да обичам истински. Трябваше ми една минута да го видя. Е, между другото, аз също ще да кажа това, тъй като аз не съм имала друга любов преди това. Така че се научих наистина как да обичам и да оценявам човека до мен. Друго също се научих да се, не, действително да се боря с това, което искам, тъй като знаете, че той е преминал през доста неща. Аз знам, че и аз ще имам такива моменти в живота, но все още не съм ги, не съм преминала през тях, така че той ми е един вид като учител с тези моменти, които ще премина и мога само да се уча от него грешките, които той е допуснал, аз да не ги допускам. Да. Хората се усещат за някакви неща, които да. Да, не е нужно. Да, точно. Кога ревнувахте повече? След една година или в началото? В началото, естествено. Да. Въпреки, че и аз сега се ревнувам пак. Е, и аз с тебе, ама в началото доста повече сега. Защото да, да. Примерно не те познавах. По-добре, ако не ще издразни и изревнуваш, да го кажеш на човека, да го обсъдите, отколкото да си го сдържиш за себе си. Ими, да. Но така то, доверието за всяко едно нещо, намаля, да. Което те издразни, независимо дали е свързано с... И има допълнение, кой е по-ревнив по принцип от нас. Не знам. И двамата. Аз не знам, и двамата са ревнили. Двамата, да. Кога спорихте по-често? Сега или в началото? Записвани кални сте. Сега. Благодарим. Според мен. Сега спорим по-често. Ми да. Защото сега реално си говорим повече. Да, да. Сега спорим. То даже в началото почти не спорихме. Тогава беше цветя и ерозни всичко. Да, и всичко изглеждаше много добре. Има ли неща, които преди не са ви дразнили в другия човек, а сега вече ви дразнят? Да, аз ще кажа за нещо. Споделя. Така. Нали сега доста често сме заедно в тях, в къщи, в нас. И примерно, например, аз измивам чиниите. И Радостин, че той просто взима една лъжичка, примерно. Просто слага нещо в нея, нали, използва я, слага нещо и я пуска в мивката. Това супер много ме ядосва. И вчера взима една фунийка да си сложи вино киселини, нали, да прилее в шишето. И защо трябваш да я пуснеш в мивката тази фунийка? Тя е чиста! Мисъл, защо? И виж да само да изплакне и да я сложи, нали, да изсъхне, ти я пускаш намазалото вътре при мръсните чинии. И това много ме дразни. В началото не се е случвало, защото просто сме били толкова време заедно. Това, което ме дразни, е, че много туднеш понякога. Да. Е. Не спира да дудне, да мърмори. И това много ме изнервя понякога. Аз дори, като майка ми е на моменти, говори си сама.
Нещо при нас стане се издразнила, аз съм в другата стая и се чувам как си говори. И си размишлява на глас. Това супер много ме изнервя. Майка ти гледа това видео, сърцето не. Да, това много ме изнервя. Да, майка ми го правиш също, да, и така се побърквах просто. И между другото, Радостин, когато дори се слуша шок и вече не иска да ме чува, аз си говоря сама. Да, и той, какво бе, момиче? Да. И според мен единия във връзката трябва винаги да е този, който да ръчка повече. Мама Марийка, да каже. Майка ми. Да, майка му. Когато започнах да ви гледам, вие имахте 6 месеца връзка. А аз си мислех, че съм много повече. Да, между другото, направихме една година и много хора ми писаха, пожелавам ви още дълги години, нали, връзка, аз си мислех, че сте от много време заедно. Просто защото така сме направили нещата, хората ни възприемат. Да, така изглежда, ще отправим неща заедно, държим се много приятелски един с друг. Да, точно най-добри приятели, буквално. Ние сме най-добри приятели, бе. Дето се целуват. Никой не го видя. Това беше за днешното видео. Надявам се да ви е харесало и да ви е било интересно. Ако е така, палец нагоре. Палец нагоре. Абонирайте се за нашите социални мрежи. Неговите ще сложа долу в описанието. Може да се абонирате. Тихо си ми взима последователите. Иска ги. Аз имам повече. Да, но в Инстаграм аз имам повече. Ей, шегуваме се, не го правим. Аз се босикаме. Да, с цел да се надпреварваме. Така, абонирайте се. Също, както казахме малко по-рано, лайк и коментирайте, ако сте да направим скетч връзката преди след една година. Ще го направим. Ще стане доста интересно. Чао, хора! Обичаме ви! Чао!